На основание член 23 алинея 4 точка 1 от Закона за местното управление и местната администрация откривам днешното 13-то заседание. В залата присъстват 10 от общо 11 съветници. Имаме необходимия кворум. Заседанието може да започне. Всички сте се запознали с проекта за дневен ред. Затова давам думата за изказване на така направеното предложение за дневен ред. Аз имам едно предложение, което да бъде включено като допълнително в дневния ред. Предлагам изменение и допълнение на решение 121 от 30.07.2020 г. по протокол 11 за определяне на отдели и подотдели от общински дори собственост на националната карта да бъде включено като точка 14 дневния ред и съответно точка питане да се измести надолу. Председател, аз имам предложение за информация за изпълнение на проекта на 36 включено като точка 15. Други желаещи да изказване? Преминаваме към гласуване. Който е за предложението относно изменение на решение 121 от 30.07.2020 г. за протокол 11 да бъде включено като точка 14 дневния ред, само да се гласува. Против, въздържали се. В залата присъстват 11 съветници, 11 гласа за, предложението се приема. Който е за информация за изпълнението на бюджета към 30.06.2020 г. да бъде включено като точка 15 дневния ред и съответно точка питане да бъде номер 16, моля да гласувате. Против, въздържали се, 11 гласа за, предложението се приема. Преминаваме към първа точка от дневния ред. Това е информация за дейността на социалните услуги на територията на община Златарица за 2020 г. Давам думата на
получават повече от 265 деца, месечно се осигуряват приблизително 32 600 лева за социални услуги, доставени в община Златарица от външно финансиране. Благодаря. Благодаря, господин председател. Информацията бе разгледана на комисията без забележки. Благодаря ви. Само за протокола решение за дневния ред с така нанесените промени, който е за така направеното предложение за проекта за дневния ред с нанесените промени, моля да гласуват. Решение за дневния ред. Против, въздържали се 11 гласа. Бързам да приключва. Следващата точка от дневния ред, това е информация за пенсионерските клубове, състояние, проблеми, перспективи за развитие на дейността за 2019 и 2020 година. Може да задам само нещо. Господин Митър, има ли материали да видите, че Уважаеми господин председател, уважаеми господин съветници, представяме информация за пенсионерските клубове, състояние, проблеми, перспективи за развитие на дейността за 2019 година. Всички имате информация пред вас. Благодаря. Давам думата на господин Димов за становище. Благодаря, господин председател. Имаше две питания на господин Георгиев, на господин Чанев и госпожа Павлова обясни причината, защо не се отварят клубове. Причините са ясни. Давам думата за изказване за така направеното предложение. Имаме желаещи. За протокола, госпожа Павлова, каква е причината? Причината да не бъдат назначени уредници към пенсионерските клубове в момента заради епидемичната обстановка и по нареждане и указания на областното ръководство на пенсионерските клубове в град Велико Търново са дадени инструкции да не се назначават и да не се събират пенсионерите в пенсионерските клубове до приключване на тази извънредна обстановка. Предполагам, че в другата година ще бъдат назначени. Благодаря. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е приемане на програма за енергийна ефективност на община Златарица за 2020-2025 година. Давам думата на вносителя на предложението. Кмета на община Златарица. Уважаеми господин председател, уважаеми всички съветници, предлагам ви програма за енергийна ефективност на община Златарица за 2020-2025 година. Ще имате програма за това, запознати се. Предлагам на общински съвет Златарица да вземе следното решение. Общински съвет приема програма за енергийна ефективност на община Златарица 2020-2025 година и общински съвет възлага на кмета на община Златарица организацията и изпълнението на общото програма. Благодаря. Благодаря ви. Давам думата на господин Маринов за становището на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. Комисията се събра, разгледа така направеното предложение. С 4 гласа за, 1 въздържал се. Комисията прие предложението в вида на предлагането. Благодаря ви. Давам думата за изказване на така направеното предложение. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. Който е за така направеното предложение, може да гласува. Против, въздържал се, 11 гласа.
266, ал. 1 от Закона за местните данъци и такси и към 7 лицата община Враца съгласно приложение номер от номер 1 до номер 12. Има приложен отчет на план сметка за разходи за такси, които е водят за 2019 година. Финансираните места в община Враца 11 броя, един брой община, един брой община. Първо град Враца, две село Босно, село при село Родина, 4 село Сидово при село Чешма, 5 село Росно, 6 село Лончевачо, 7 село Каланджи, 8 село Резаш, 9 село Средно село и село Тълзакъдия, 10 село Джезна и село Равно, 11 село Сорба, 12 община Враца. Благодаря. Благодаря ви. Давам думата на господин Маринов за становище на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. 5 гласа за, от общо 5 гласували, комисията прие предложението. Благодаря ви. Давам думата за изказване по така направено предложение. Господин Колев. Моето прочие да препоръка към кмета и към следните нас да помислим за разделно събиране с цел намаляване на разходите за самата сметка. И да плащаме съответно по-малко сметки, тъй като занесем общия труд, самото отделяне там на депото, нищовата, така е. Да се помисли насока за разделно събиране. Това е като препоръка. Благодаря ви. Друг желаещ за изказване? Няма. Преминаваме към гласуване. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Против? Въздържали се? 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е приемане на годишен отчет за изпълнението на бюджета за 2019 година на община Златарева. Давам думата на вносителя на предложението, кмета на община Златарева. Уважаеми господин председател, уважаеми всички съветници, Общински съвет Златарева приема осъществен годишен план за бюджета за 2019 година по процедурната и разходната част по функции и дейности параграфи на община Златарева, както следва. Приходи на план 9 милиона 115 хиляди 563 лева, разходите са 9 милиона 115 хиляди 563 лева, това число остават разходи 3 милиона 411 хиляди 237 лева. Общински съвет приема отчет за изпълнението на бюджета на община Златарева за 2019 година по културната и разходната част по функции, дейности и параграф 2. Приходите са на стойност 7 милиона 546 хиляди 787 лева. Разходите 7 милиона 546 хиляди 778 лева. Това число остава разходи 2 милиона 689 хиляди 986 лева. Разпределение по дейности и видове разходи съгласно приложение месечен отчет за касово изпълнение на бюджета към 2019 и по обекти и източници на финансиране, функции и параграфи съгласно приложение разчет за финансиране на капиталните разходи през 2019 година. Общински съвет Златарева приема отчета за състоянието на общинския дълг за 2019 година на община Златарева. Приложение 4. Общински съвет Златарева приема отчетната информация за дейността на читалищата на територията на общината съгласно приложение 1 и 2. Общински съвет Златарева приема отчет за изпълнение на показателите, максимален размер на новите задължения на разходи и максимален размер на ангажиментите за разходи, които могат да бъдат поети през 2019 година съгласно
Димов, Да. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е приемане на отчет за изпълнението на сметките за средства от Европейския съюз на община Златарица за 2019 година. Давам думата на вносителя на предложението, кмета на община Златарица. Господин председател, уважаеми членски съветници, съгласно разпоредбите на член 140, алинея 1, алинея 2, и алинея 5 от Закона за публичните финанси, изготвен възмездно годишен бюджет за изпълнение на сметките и средства от Европейския съюз се приемат от Общински съвет заедно с отчета за изпълнение на общинския бюджет за съответната година. На основание член 21, алинея 1, точка 6 от ЗНСН и член 140, алинея 5 от Закона за публичните финанси, предлагам Общински съвет за дата за следното решение. Първо, Общински съвет за Златарица приема отчет за изпълнението на сметките на община Златарица за средства на Националния фонд от структурните фондове на Европейския съюз и Кохезионния фонд по оперативните програми за 2019 година, приходи, разходи, параграф, който следва. План приходите 289 556 лв. По отчет 209 70 лв. Общински съвет за Златарица приема отчет за изпълнението на сметките на община Златарица за средства за разплащателна агенция и Държавен фонд за земеделие за 2019 година, в това число приходи, разходи, параграфи, както следва. Приходите по план са 1 753 937 лв., а отчета е 1 46 702 лв. Разпределение по дейности и видове разходи съгласно приложение по месечен отчет за разходите и изпълнение на средства от Европейския съюз и разплащателна агенция към 31.12.2019 година. Благодаря. Благодаря ви. Давам думата на господин Дервишев за становището на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. С 5 гласа за се приема вота на предлагането на предложението. Благодаря ви. Давам думата за изказване по така направеното предложение. Няма желаещи. Преминаваме към поименно гласуване. Бранзелов за. Чанев за. Велков За. Колев За. Колев За. Маринов За. Арнаудов За. Йорданов За. Дервишев За. Тисовска За. Димов. За. 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е изменение на наредба номер 4 за определянето и администрирането на местните такси и цените на услугите и правата в община Златарица съгласно член 9 от Закона за местните данъци и такси. Давам думата на кмета на община Златарица и вносител на предложението. Уважаеми господин председател, уважаеми членски съветници, в момента община Златарица предоставя административната услуга териториално устройство 2083 за създаване на спица виза за проучване и проектиране, което е регламентирано в наредба номер 4 за определението и администрирането на местните такси и цените за услугите и правата в община Златарица съгласно член 9 от Закона за местните данъци и такси за срок от 14 дни. За издаване спица виза за проучване и проектиране се изменя от 14 дни на едномесечен срок. Във връзка с горе изложеното, предлагам Общински съвет Златарица да вземе следното решение. Общински съвет Златарица приема изменение на приложение номер 2 от наредба номер 4 за определянето и администрирането на местните такси и цените на услугите и правата в община Златарица съгласно член 9 от Закона за местните данъци и такси, както следва. Било срок за предоставяне на административната услуга от 2083 за издаване на спица за проучване и проектиране 14 дни, става срок за предоставяне на административна услуга от 2083 за издаване на спица за проучване и проектиране едномесечен срок. Благодаря. Благодаря ви. Давам думата на господин Дервишев за становището на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. В работата на комисията взеха участие 5 общински съветника с 5 гласа за. Предложението се приема във вода на предлагането. Благодаря ви. Давам
община Златарица. Б. Одобрява актуализираната прогноза за общинския дълг, включително и намеренията за поемане на нов дълг на разходите за лихви за периода 2022-2023 година на община Златарица. 3. Одобрява актуализирана прогноза на показателите за своите ангажименти за задълженията за разходи за периода 2021 година на община Златарица. 4. Одобрява актуализирана прогноза за сметките за средства от Европейския съюз за периода 2021-2023 година на община Златарица. Благодаря ви. Давам думата на господин Белишев за становище на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. След проведени разисквания, комисията подкрепя бюджетната прогноза с 5 гласа за. Благодаря ви. Давам думата за изказване в така направеното предложение. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Против? Въздържали се? За 10 гласа, против няма, въздържал се 1. Предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Утвърждаване на актуализация на разчетите на сметките за средства от Европейския съюз на община Златарица за 2020 година. Давам думата на вносителя на предложението, кмета на община Златарица. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, разчетите на сметките за средства от Европейския съюз за административни и производствени компенсации за извършване на разходи се извършва актуализация във връзка с реализация на договор по проект „Подкрепа за успех“ и институционална регионална организация за банка на Школа Златарски по проект „Ефтино приобщаване в системата на предучилищното образование, финансиране от оперативни програми „Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020“ се извършва компенсирана промяна в приходната и разходната част. Във връзка с реализацията на договор по проект „Патронажна грижа в общините Елена, Белоградица, Лявска и Сестрарица“, компонент 2 и 3, финансиране от оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“ при общинска администрация се извършва компенсирана промяна в приходната и разходната част. Във връзка с реализиране на договор по проект „Обучение и заетост“ за младите хора при общинска администрация, финансирана по оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“ се извършва компенсирана промяна в приходната и разходната част. Във връзка с реализацията на договор по проект „Подкрепа на работещите в системата на здравеопазването в условията на заплаха на обществото за обществено здраве от COVID-19, финансирана по оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“ се извършва компенсирана промяна в приходната и разходната част. Съгласно разпоредбите на член 144, ал. 4 от Закона за публичните финанси, изготвяне и актуализиране на разходната разчет на сметките за средства от Европейския съюз се утвърждава от общинския
Предложението е изказано. Благодаря ви. Давам думата на господин Дервишев за становището на постоянната комисия. Раздел. Работата на комисията взеха участие 4 общински съветника, с изключение на Юрий Иванов. Той не е гласувал това предложение на съответното протокола. С 4 гласа за, предложението се приема в една предлагане. Благодаря ви. Давам думата за изказване по така направеното предложение. Заинтересован в точка 10, днес ще гласувам по тази точка. Благодаря ви. Няма желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Против, въздържали се, 10 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е актуализиране на разчетите за финансиране на капиталови разходи по обекти за строителство и основен ремонт, за придобиване на материални и нематериални дълготрайни активи и за проучвателни и проектни работи на задача по видове разходи и източници за финансиране за 2020 година. Давам думата на вносителя на предложението, кмета на община Бургас. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, предлагам средствата за проектиране на възстановителните работи да се разпределят от резерва на общината за непредвидени и неотложни разходи във връзка с гореизложеното
дейност 603 водоснабдяване и канализация. Параграф 5206 изграждане на инфраструктурни обекти сектор региона. Местна дейност 606 изграждане, ремонт и поддържане на научна мрежа. Параграф 5100 основен ремонт и дълготрайни материални активи 4500 лв. Параграф 5206 изграждане на инфраструктурни обекти 5760 лв. Местна дейност 619, други дейности по жилищно строителство, благоустройство и регионално развитие. Параграф 5106 изграждане на инфраструктурни обекти 3063 лв. Местна дейност 832, други дейности по поддържане, ремонт и изграждане на пътища. Параграф 5100 основен ремонт на дълготрайни материални активи 23 800 лв. Местна дейност 298 резерв. Параграф 058 резерв за непредвидени и неотложни разходи 37 060 лв. Благодаря. Благодаря. Давам думата на господин Дервишев за становище на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. Ще гласа за приемане на предложението без промени. Благодаря. Давам думата да изказваме на направеното предложение. Няма желаещи. Преминаваме към поименно гласуване. Бранзил за. Яне. Велко. За. Кое. За. Кое. За. Марино. За. Арнаут. За. Дервишев. За. Кисус. За. Димо. За. 10 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е осигуряване на дърва за огрев на ветераните от войната. Давам думата на вносителя на предложението, кмета на община Златарица. Уважаеми господин съветници, община Златарица ежегодно с решение на общински съвет предоставя помощ на ветераните от войната във вид на дърва за огрев. Предвид горното на основание член 21 не е едно точно 23 земя, тогава общински съвет до Златарица за вземе следното решение. Първо дава съгласието си да бъде предоставена помощ от 10% държава за огрев на ветераните от война, приложения срок до 2020 година. Заложено необходимия бюджет да бъде осигурен за реализиране икономия за издръжка на дейност и осигуряване с подпомагане на заетост с заповед на кмета на община Златарица. Благодаря. Благодаря ви. Давам думата на госпожа Кисуса за становището на постоянната комисия. Благодаря, господин председател. С 5 гласа за предложението се приема. Благодаря ви. Давам думата за изказване на така направеното предложение. Няма желаещи, преминаваме към гласуване. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Против, въздържали се, 11 гласа за, против няма, въздържали се няма, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Това е изменение и допълнение на решение номер 120 30.07.2020 година по протокол номер 11 на Общински съвет Златарица за определяне на подотдели от общински гори, собственост на община Златарица. Давам думата на инженер Емилия Григорова, управител на Златарица гора и РД. Благодаря. Уважаеми господа общински съветници, уважаеми господин председател, уважаеми кмете, предложението ми е относно изменението и допълнението на решение 121 от протокол номер 11 на Общински съвет Златарица за определяне на подотдели от общински гори, собственост на община Златарица. На основание член 21 алинея 1, т. 7, т. 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с член 111 и 111 от Закона за горите, член 49 алинея 1, т. 4 и член 71 алинея 1, т. 1, алинея 9 от наредбата за условията, предлагам Общински съвет на Златарица да вземе следното решение. Общински съвет Златарица да измени и допълни решение 121 от 30.07.2020 година по протокол номер 11 от 30.07.2020 на Общински съвет Златарица в частта на точка 1, т.е. да се променят подотделите, в които ще се работи. Точка 2
никаква регистрация, не са обозначавани, видимо ли са от населеното място. И тези каруци, съответно с предложение човек, се извеждат, то няма как, отпадъци, които падат на настилката по пътищата и после не минават да се събират. Твърде неприятно, моля да бъдат взимати мерки в това отношение. Регистърът не е толкова важен, просто не знам чий е коня, как да подам жалба, срещу кого да подам жалба. Неизвестен извършител главни. Може би трябва да снимам продукцията на коня и собственика, не знам дали даже и собственика е собственик, защото има човек с него. Но не го познавам детето, не е от населеното място, не е от общината Царица. Просто той е консистемно на една квартала, в който аз живея, не знам на други места, може да има други такива случаи, но пак казвам, коня, то си животно, произвежда отпадъци, които падат на пътната настилка, пред вратите на живущите хора, съответно, където се случи. И след това никой не взема мерки, става въпрос собственика на животното, не взема никакви мерки за почистване. И въпросът ми е какво да направя аз и евентуално какво може да се направи с този въпрос. Този въпрос го коментирахме преди известно време с господин Тодоров за регистрацията на каруците и стигнахме до извода, че той е част от наредбата за обществения ред и сигурност и в момента се работи по официалното на членове, които да се регламентира как стане регистрацията на каруците. Да, това добре, но мисълта ми е, когато се получи такъв инцидент, какво да правим, хората какво да правят, които го видят. На този етап няма. И да ги оставим да се извиня, да изпрати изпражненията, неприятно. То си е живо нарушаване на обществения ред, то няма как по такъв начин да бъде вкарано в каналния ред, в законния ред. Значи, ако трябва да се подават сигнали, да, аз ще подавам сигнал, когато обаче има доказателства. Моля? Но да знам, да, снимките ще свършат работа, нямам си нужда да снимки, не мога да кажа какво трябва да има. Това задам въпрос. Наредбата за животните е регламентирана за свободното движение. Само да направя едно уточнение, аз съм благодарен на господин Джанов, да внесе малко подробности, дали има регистър, дали е имал регистър в общината преди в предишните негови мандати, защото нямаме. Имаше и табели, са раздавали. Имаше регистър, имаше табели, бяха регистрирани всички. Започна кампания по четирането на конете. Тя не се извършва от общината, тя се извършваше съвместно съдействието на общината и общинския ветеринарен лекар. Няколко коня бяха четирани. В наредбата има текст и за настилки на конете, има текст и за санкциите. Това е направено публично въпросто, сега ви само трябва да ги обявите. Точно това ще е. Естествено, според мен тези номера, които са раздадени преди време, отдавна са загубили. Може би трябва да се направи нова администрация. В населени места, те много от конете и конете може да са измерени да са продадени, да няма под въпроса на вашия въпрос. Трябва да се жълт цвят, да има светоотразители, да бъде поставена регистрационната табелка и да бъде пълнен животното с настилка. За неизпълнение се налага глоба. Това е написано ясно, регламентирано. Но този регистър е правен 2010-2011 година. Ами, по-рано клас, аз тогава не правим това. 2009. Той регистър е толкова ясно, какво да направи? Ами аз няма да може през това. Да подам сигнал до общината, не знам. Значи това се компрометира, едното е животното, което тегли, защото може да бъде магари, може да бъде конга, може да бъде по отношение на животните, компетентен орган, доколкото знам, е Българската агенция за безопасност на храните, където поставят чипове, те са на мястото на паспортите на живота. Нали, то си има. По отношение на теглените от тези животни превозни средства, да, компетентен на Общинския съвет, той е създал определени правила, и към момента са разписани и към самите превозни средства,
и собственика не са от населеното място. Аз ги виждам. Те идват извън града, даже се крият някъде поляните извън града, някъде, защото са изгонени по всяка вероятност от видните места. Аз съм видял каруцата как отива извън населеното място, скрива се някъде из поляните, из драките, явно имат картун някъде. И тая каруца е системно в града пребивава от сутринта, от 7 часа сутринта, периодично минава по улиците, не имее кусува къде ходи, просто коня, каруцата и собственика не отговарят на никакви изисквания, така както разбирам. Нито има стъклозависител, нито има регистрация, пък камо и коня да е регистриран. А мен ме интересува, когато замърсява, какво да направя, да подам сигнал, ще го снимам и ще подам сигнал в момента, в който хвана, защото той не винаги прави делата, когато аз съм там. И сигнал и колова, не знам точно. И колова може да даде някакви мерки спрямо законовите нормативни документи, които има сега, и наредба и така нататък. Благодаря. Да. Господин Чанев. След медиа бяха приветстваните, това поставя въпроса по отношение на поставяне на знак 10 тона на пътя за село Радно, Дивна, Насока. И в тази връзка искам да попитам на следващото заседание да ми отговорите, за да мога аз също да отговоря на тези, които сте задали. Има ли регламентирано ли е и по какъв начин е определено къде и кой поставя знаците на територията на урбанизираната част на населеното място? Този знак на базата на какво е поставен и необходимо ли е, има ли направен анализ, обследване на пътя, дали е 10, дали е 20 тона. Ще ви кажа защо, защото въпросът го поставят хора, които искат да ползват бетоновоз, казват, има знак, не може и бетоновозите отказват, фирмите, които се занимават с превоз на бетон, отказват, защото има знак. А общинският камион, който превозва боклук е 2 пъти месечно в нарушение, защото и той нарушава знак. И той е над 10 тона. Сега зато няма да спорим, аз съм сигурен, че над 10, защото виждам кара колко и колко не... Има комисия по безопасност на движението, която е направила обследване, господин Николов, председател. Ако може да представите, запознае се с повече този от компетентни хора, които все пак трябва да имат съответната способност да кажат дали този път може да издържа над 10 и над 10 тона. И по какъв начин хората ще се извършват ремонтите, там където не е необходимо разрешително строеж, а дори не е разрешително за строеж, а трябва да се накарат бетон. Само на прима исках да се учаня. Ще отговоря да запозная останалите госпожи и господа общински съветници. Дейността относно организацията на движението в община Златарица е съобразена с Закона за движението по пътищата. В параграф 1а от преходните заключителни разпоредби на Закона за движението по пътищата е предвидено създаването на комисия по организация и безопасност на движението, там където собственик на пътя и общината, респективно тук, в нашата община. Със заповед на кмета на община Златарица е създадена такава комисия. В състава на тази комисия е включено компетентно лице от районно управление Елена, инспектора на пътна полиция. С свое решение от юли месец, ако не се лъжа, ще ви дам по-подробна информация. Тя разгледа въпроса. Не е необходимо сега да сте заседание. Не, само за да обясня, да има яснота. Вземато решение на базата на становище, което е от вещо лице, извършено оглед на съоръженията, пътните съоръжения по маршрута от град Златарица до село Разсока след проливните валежи през месец юни. Становището на това вещо лице е, че поносимоспособността на мостовете и на водостоците е нарушена и не може да надвишава 10 тона. Тоест, разбираме притеснението на собственици на имоти, които искат
но от друга страна пък би следвало да поддържаме в изправност тези пътни съоръжения, които са свързани с експлоатацията на пътя. И от тази гледна точка, да, действително е поставен знак, ограничаващ движението на моторни превозни средства над 10 тона на разклона, който е за селата Равно, Видина, Разсока. За следващото заседание ще ви представим допълнително, може би, в писмен вид, по-подробна информация. Това е много благодарен да представите едно по-добро на за кипелния знак. Много ще ми бъде интересно. Може би е имало в наличност. Не в наличност няма, защото аз не се спомня да е купуван знак. Не, всички знаят кой е поставил знака, но това е друга. Кой го е поставил? Много ми се иска да видя фактура. Ако всички знаят, нека да съобщите. Знак. Знака го постави общината. Не е бил налично, със сигурност не е бил налично. Знака го постави общината с вишка. Аз това казвам, искам да видя, че този знак е закупен от общината. След като има комисия, протокол и по-дълго за дарение, знам какво ще представите. Така, добре. Казуса с тези знаки относно от миналия мандат, наричах го знака Антон, който се появяваше и изчезваше. Лично аз съм писал писмо до областната, даже изпълнявам на прокуратура. Общината не е поставила знака, поставяше на физическо лице, поставяше знака, общината го преварваше. Затова искам да знам. Този знак закупен от общината, ако е закупен да види фактурата и ако е пък дарен, да видим договор за дарение. Нищо сложно не искам. Фактическото поставяне на знака не знам да е особено значение на значение. Говорим като наличност. Защото пътя за Сливница като тебе си в същото състояние, водостока е в още по-лошо състояние, но не виждам да има знак. Има знак, господин Чак. 10 тона. Обърнете внимание, явно не сте ходили на това. Една седмица. Със същото решение е и този знак. Една седмица ходих, не го видях. Значи не сте оказали. Да са го премахнали някои недобросъвестни граждани. Не знам. Да. Аз за това казвам, искам, ако може господин Кметия да се представя с протокола и фактурата, уточно се съветите се начина право да се занимаваме с съветници. Случай, както преди малко споменахте, че общината е махнала този знак преди мандат, той явно що не е махнал, може би е било нещо друго. А той като мана не остане. Не е прибран. Не е прибран община. Този знак е много знак. Така че това искам. Другото ми питане е на следващото заседание да представите справка колко лица от списъците, които одобряват от общински съветници, са получили дърва за задоволяване от общински гори за населението, колко човека са получили дърва, колко са се отказали, колко дърва са добити от общински гори от тези буфи, които приехме, за задоволяване на населението, колко дърва са добити, на колко лица са, не поименно говоря. Говоря като двое лица или полици. От мен не е интересува колко лица са отказали и разликата на населението, какво се случва в него. Добита ли е и са приключили ползването на тези модели и по-модели и ако какво се случва с разликата. Други желаящи за изказване? Поради изчерпване на